Здравейте и добре дошли в едно от най-добрите училища за танци в България. Заповядайте с мен! Разполагаме с една невероятна зала, която е оборудвана с висококачествен паркет от 250 квадратни метра, както и професионално озвучаване и сценично осветление, които допринасят за една страхотна атмосфера по време на нашите уроци. Две съблекални, мъжка и дамска, в които всеки един може да остави своите вещи. Нашата рецепция е мястото, на което може да намерите отговор на всички ваши въпроси, както и да вземете глътка въздух преди или след вашите уроци. В Ticho Dance Hub ще намерите разнообразие от 6 дисциплини и професионални инструктори, които ще ви придружават по време на вашите уроци. Вие може да изберете спортни танци, народни танци, салса и бачата, канго джампс, пилатес или зумба. За повече допълнителна информация не се колебайте да ни потърсите чрез съобщения в нашите социални мрежи, както и на нашия телефонен номер 0877 92 90 92.